Единственият въпрос, който ми занимава точно сега, преди да стигна до 1000, е дали съм подходящо облечен по този повод. Костюмът твърде развлечен ли е? Ризата твърде спортно изглежда, нали? А да обуя един по-елегантен члифт обувки. Бързо. Да се избърза. Или това е включено в услугите на погребалното бюро? Добре, всичко премислих и изведнъж се сещам за толкова много неща. Какво ще стане, ако изстрелът не ме усмърти и всичко да се окаже на празно? С удоволствие искам да съм някъде другаде. 997, 998, 999, 1000. Най-сетне край.